текста на Дохнет код Шифия. Задява е много подобно с някакво особеност, но ние ще гледаме с какво на Дохнет. Ще ползваме с плата едни програми, не ти сте в Париж. Правил версии, да. Специално с тази съм си подигнал виртуална машина с Windows 10 и съм си инсталирал трябва лицензия на тулбите, които използвам. Windows 10 е без пари по принцип. Няма. Ако си платил за предишния за кредит, ако си платил предишния за не. Аз си имам лиценз за предишния. Да. Но много бързо нямам време да се запознаваме. Радията нас се казвам. Основател на OneBit Software. Септември месец ще стане най-яката софтуер, където спадаме света. За два месеца може всичко да го правим. Сега, за какво ще говорим днес? За декомпилиране на .NET решения. За и декомпилиране трябва горе-долу да разбираме как работи .NET в Windows. Това ме чувате, ще кажете. Значи, в Visual Studio или какъвто и да е инструмент за създаване на C-Sharp решение, пишеме някои от езиците C-Sharp, Vb.NET, F-Sharp, JScript.NET. Моля? Аз съм само два слайда, така че... Значи, този въпрос е удобен. Когато го компилираме, създаваме нещо, което се нарича MSIL или CIL. Common Intermediate Language. MSIL е просто старото име на това нещо и го махнаха MS, за да стане част от стандарта. CIL и CLRC стандарти. Въпросът ми е Managed Code, който се създава от .NET Code, който ние пишем. Това нещо се интерпретира от така наречения Common Language Runtime или частта в .NET, която екзекютва нашия IL език. Ще използвам просто IL за по-кратко. Сега, от въпросния IL език имаме нещо, което се нарича JIT Compilator. Това нещо разпознава текущата машина и компилира от IL на машин код за текущата машина. Така, съответно ние за да реверс инженерираме .NET код, използваме MSIL езика и от него си регенерираме обратно въпросния C-Sharp или Vb.NET или каквото ни падне. Така, до тук всичко 6. Бързам, защото знам, че няма време. Сега, когато пишеме в Visual Studio, създаваме .cs файл или .vb или нещо друго. Компилатора ни, така наречения CSC компилатор, C-Sharp Compiler или VP Compiler, този инструмент Visual Studio ни допуска и създава Managed Code файлите. Visual Studio ги пакетира в така нареченото Assembly с IL Assembly. Това създава вече Assembly, което Windows операционната система разпознава. Или под формата на .exe, или под формата на .dll, или под формата на .mobile. Вече това Assembly е крайният продукт, който инсталираме на средата, разпакетираме го с местата и така нататък. Ако искаме, може да обфускираме код. Да го обфускираме означава това Assembly, което е напълно обратимо. Да му смениме всичките променливи знаци, да инжектираме малко измишлетина, подобно както работи JavaScript, Minification и т.н. И това се нарича обфускиране на Assembly, в случая ще разгледаме Smart Assembly какво прави. Сега, едно трето понятие, което трябва да си припомним, за да работим с това нещо, всеки един метод в кода, който ние пишем, има така наречения Evaluation Stack, който е First In, First Out, разбираме. Слагаме нещо най-отгоре, това се нарича Push операция, когато я попнем и махаме от стака или вадим от тази. Сега, до тук всичко 6, нали? Най-ни живо. Всичко 6. Така, това е Windows 10, като сте го виждали, защото му странен, да. Това, че малко ще си прегенерирам иллюстрация. Виждаме всичко. Сега, това е моя Vim клиент, нали? Най-доброто, което имам в тази машина е много пат, нека си напишем много контролно приложение. Ще ми диктувате ли?
Няма Zoom. А, и това има Zoom, нали? Пиша директно в конзолно приложение. Това много поручително. Пиша кое е следващото нещо, което следва. Клас на трябва. My program. Това не знам да се кажа. Прави да преди. Правихме си клас. След това кой ми трябва за конзолно приложение? Който се нарича? И какъв е? Освен моите? Супер. Значи ще го правите това. Така. Ето ми го конзолното приложение. Това ако го компилирам, всичко ще се работи. Нали? Даже мога да покажа, че имам и ReSharper. Control Hit. Ето готово, ReSharper. Само ще се загубих статик от Void Main. Така. Нека да го разширим малко с някакъв метод. Int multiply. Така, поемаме x. Това е като Y. Сега ако направи това, което е жълно, прави много пато. Така, това нещо ще трябва да е статично, да може да го обърнем. Нека да върнем return x по Y точка за потайка. Нека сега да си го извикаме на това нещо тук. Това е жълно точка. Line с главно го е. Да. Моля? Вярно е. Вярно е. Как ще не виждаш бе всичко? Така, да знам, тук сега ще извикаме това нещо. Multiply. Давам някаква цифра. Така. Точка като string. Сега тук мога си да парсам, така ще ме е по-бързо. Затваряме с колбата. Точка така, като не съм сбъркал цифра, това е. Нека да си отворим на едно Някъде сбъркахме нещо. Значи имаме компилатор в аудиторията. Ето той сега ще се напада като myprogram.cs. Добре, сега. Пускам си конзолно приложение с CMD и ще използваме приложението, за да си играем с пъти. Би трябвало да имаме с C-Sharp компилер, с C6. Всичко виждаме. Добре, тук мога да го зумирам. Още не са го правили 10-та версия, да мога. С контролите, аркалото на мишката. Защо трябва да го правят? То няма Unicode от 30 години в конзолата. Защо трябва да го правят? Аз съм много сериозен спор. Влезнахме. Така, имаме един проект. CSI.exe, таргета ни е exe, output-а ни е името на конзолата, значи compile.exe и му посочваме това. Сега тук, ако съм сбъркал някъде, ще се изгърми, нищо не сбърках, супер, съответно, my program. Супер. Написах конзолно приложение за една минута без Visual Studio. Това да направим, защото Visual Studio новата версия супер бавна и по-бавно ще се отвори цялото това нещо. Обръщаме на нов пад на позвук. Да, много откърти, обаче ще се върна в командното приложение и ще пусна IL-DASM. IL-DASM и за себе. Това е програмка, съществува от началото на века, точно, буквално, която ни дава възможност да отвориме компилирано асембли. Това е 100% компилираното асембли, сега може да разглеждаме какво е вътре. Всичко виждаме. Така, добре, мерси, какво ми казваш. Така, сега да виждате. Да, да. Много е грозно това положение, тогава нямаше Telerik 3 View и това е положението на Microsoft за визуализация на това, което се случва вътре в асембли. Асемблито ни е взе, може да е DLL, ако бях писал на ней нещо, може да чу същото нещо. Сега, готиното на този тул е, че може да ни кара IL инструкциите. Ще си отворя Multiply метода, за това го изкарах, за да е малко по-интересно. Сега какво виждаме тук? Първо, сигурно виждаме нещо, което изпуска да виждаме. Нали? Тоест, езика ми не е, кой знае колко познат. IL ми не е правен да е end-user friendly или програмист friendly. Но тези неща,
те се учат горе-долу. Имаме декларирано метод, точката е много важен знак. Прайвате този метод, high-25 означава да оверайдем нещо долу. Статичен е косени, връща интегрира 32, поема вектор метри, CIL, т.е. в common intermediary language 600 и metric. Това означава всичките тези неща. Сега, надолу е самата имплементация на метода. Тук имаме подсказки, максимум стак, т.е. само две позиции на въпросния стак поддържаме. Но това означава нищо, не прави нищо. Т.е. това ми показва, че асентът е билното в дебъг режим от това ред и явно за да се сложи дебъг в това ред. В началото на функция. Сега, LD операциите, това са long, зареждане в въпросния стак. ST операциите са store операции, т.е. служи ги в памет, изкари ги в стак, да не ги в памет. Аргумент 0 е първия и нулевия аргумент в подаване на метод, аргумент 1 е втория аргумент. Мул е опкода, тези неща се наричат опкод на IR език. Мул е multiply и качи най-отгоре на стак, защото стак е first in, first out. Защото е стекова машина, нали? Точно така. Ако трябва да събереш числа, ги ръгаш стека и викаш, събирай. Да, та multiply ги умножава и ги слага най-отгоре. Взимам промените и слагам в памет с този ред. BR означава от един ред на инструкция 07. LD лок 0, това зарежда на нулева позиция въпросната. Променена и ретърн я връща. Това е цялата тази работа. А защо трябва да ходим на седма позиция, като излишно изглежда? Излишно изглежда. Да, аз ще споря, че това ще може да махнем и всичкото ще работи съвсем нормално, но не мога да ти дам отговор защо е там. Това е и отдазвам. Всичко супер, обаче с това нещо много, много не може да се работи и не искаме да работим. Ако някой от вас иска, нали, окей. Ще отворим малко по-модерни инструменти за декомпилация на .NET. Моят най-любим, или поне беше най-любим преди да стане небезплатен, е .NET. Да. В момента, в който стана платен, нали, влезахме в бизнеса на променя на .NET Assembly, за да си работи така, както ние преценяваме. Да, аз имам една история дълго години в кракерския бизнес, така че ще го обяснят. О, бизнес ли го наричаш това? Яко кинти се иска на това време. Аз съм помагал в игрите и да създавам тулове, с които можеш да ставаш гол мод. В игрите да променя адресите на пълнито. В този момент просто зареждаме асемблите. Сега, ако си изхвана, нали, въпросно това е това нещо, което направихме компилираното, малко по-красиво, нали, тук вече измислихте трибюто. Знаете, че ако виждате сумито, съответно това ми е namespace-а, това ми е името на класа и вътре виждам конструктор, т.е. компилатор си е направил всичко, което му трябва в конструктор на вашия фразен. Горе дясно ни показва самия код, main метода. Вече виждам C-sharp код директно от компилираното асембли. И последният метод е multiply, директно виждам нещо подобно на това, което аз написах, защото все пак имаме интерпретатор от файл езика в езика, който ние искаме. Ако искам мога да смена на Visual Basic, нали, ще видим нещо, с което съм работил, нали, 2006 година. Но става дума за абсолютно същото нещо. Може да видим, разбира се, и IL езика, нали, както си е, както го видях, както си е отдавал. Сега, защо полезно това нещо? Ми, това е най-добрата документация на топнет решение. Защото може директно да отворим всяко едно предложение почти и да видим как работи. Microsoft има супер много сървърни продукти, които просто нямат добра документация. Или имат супер много бъгове. Просто може да инспектваме тези неща и да виждаме как работи. На всичкото отгоре, нещо време има и дебъгери, които работят спрямо декомпилатор. Тоест това нещо може да се закачи към данните. Те са да се дебъгват, без да имаме въпрос на собството, да дебъгваме директно декомпилатор. А всичко тук е супер, обаче даже ще покажа по някакви други стегах paint.net. И примерно paint.net е едно от всичките асемблита. Тук си харесах едно нещо в диалоговите прозорци, about диалоговия прозорец. В конструктора мога директно да си инжектирам разни неща, да кажа, че версията е моята версия, не е поддържана версия. Сега, това как го направих? Това го направих вече с промяна на въпросния диалог. Как върваш за времето?
Сега, на машините имам също инсталирани на Telerik, Just Decompile и IOSpy. IOSpy мисля, че е единственият, който остана безплатен. Има много памет консумира и няма някакви супер класни фичери, като Search. Да. Search е много важно, защото искаш да намериш къде има license true or false. Нали? Така, друго нещо, което може би ви е интересно е, моята библиотека се компилира без манифест, съответно няма нищо в дефиницията, даже версията е 0, макар че е семантична версия, пак е 0. Няма strong name, няма много други неща. Сега, нека да разгледам следващието. Токен рефлектор само рефлектира. Използва System Reflection Namespace и само рефлектира. Инсталирал съм си един add-on Reflexil, който е един от най-добрите add-ons за промяна на въпросния AI. Само малко тук дърпно, защото малко само да се ориентирам. Reflexil ни дава възможност върху въпросния метод, т.е. на много неща. Просто в асембли, първо да го променяме всякакви неща от сорта на метода ми. Sorry. Нали, правят ли е public, не мога да направя public, ако искам, мога да се поставя много правят. Мен ми интересува да смениме алгоритма на нашето приложение. Горе ще ми покажа въпросния C-sharp код, долу ще покажа почти същото в IELTS. Нали, въпросните инструкции, които моят метод изпълнява в цялата работа. Тук има всякакви други неща, т.е. call stack, позицията на параметрите, хикси, дръпопните, всякакви други интересни неща има. Себастин Локер, той е писател на това нещо, мисля, че той отида в Unity да работи, в Unity Game. Сега, имаме няколко опции. Или да редактираме въпросния call stack, примерно да редактирам този ред, да не го мултиплайна. Опкод, примерно, ще намериме Subtract, ако успея да намеря. Да, това ще извади цифри. Тук пише Subtract, one value from another. And pushes on to the evaluation top, т.е. на върха на това нещо. Това нещо го промени, тук ще се промени по простата библиотека. Другата ми опция е цялото това нещо, което копирам, и да му просто подага десен тон, но кажа replace all of code. Това нещо ще изкара един много интересен прозор, защото малко време отнема да се научи да се свикнали как се работи с това нещо. Горе има всичките import namespace, с които преценим, че му трябва, всичките реферирани асемблита, т.е. ако трябва, трябва да се обърна, например, към нещо друго. И въпросния метод му го изкарва тук. Има разни стъпове. Единственото нещо, което трябва да променим е само метода, защото тук работим върху идентичните методи, не по нещо друго. Вестим си моя код, тук вече си го променям както си искам, айде плюс. Даже не мога да правя вече истински x по-малко от 0. Примерно, sorry, дето с малко дървене между другото, защото даже и още друг по-дървен, нали, примерно се равна 0. Така, сега, долу, малко към долу по екрана, има един бутон Compile, съответно и за версията на топ метод. Това нещо го натисне и нищо не се счупи, ще ми изгенерира въпросния IELTS език. И е готово, каквото и да става тук, сега ще покажа някакъв резултат. Натискам ОК, съответно вече асемблито ми е променено. Сега единственото, което трябва да направя, да го сейв. Тестът на Reflexil Save As. Само да видя къде го сейвам. Супер. Наричаме го точка патч, сейв. Минус, минус. Това е тук. Така, тук е компайлът. Вече нещо ще се случи, нали? Очевидно двете цифри, нали, по-различно. Тоест директно променихме exe или DLL, сменихме го кода, рекомпилирахме, за топ най 4, каквото си беше и до сега на диска. Колко време е? 20 минути.
по-лесно, когато си играх тук. Въпросният пап диалог, всъщност ще взема, аз ще го махна от, ще го затворим, ще отворя истинския пето, както виждам. Примерно, не ми се случва това нещо, намирам тук в някакъв тул. И няма фикс, трябва да го използваме, трябва да си го фиксне сам. Директно отварям въпросния метод, който ме интересува и гледам IELTS стака. Те отначало изглеждат малко неудобни, но се свиква с въпросните инструкции. Примерно тук виждаме string формат е равно на PDN нещо си, нещо си, нещо си. Вместо да го вада този string от въпросния ресурс, там намирам го в IELTS стака. Не се вижда. Да, да, може си. Те са пипкат те неща. Намирам просто IELTS стак, тук виждам нещо PDN ресурс с GetString. Точно преди това виждам името на стринга. Съответно, примерно, не искам да взимам ресурсния файл. Тук се съхранява. Това, което ще направя е просто е това нещо ще го променя. Ще влезе в edit режим и тук долу по номера. Нали? Много сложно се дяваме, че си така. Операцията е това. Стринга ни и нещо друго. My custom fixed build. Така, тейпам го. Няма да викам някакъв метод, дай ми ресурса по име GetString и така, това директно по трия, не ми трябва. И сега ще заведа стринга и ще го съхраня на първа позиция. Точно това е, което ми трябва. Ако докато рефлектор няма да тегне въпросния код, т.е. няма начин, трябва да го сейвна, да заведа асемблито, за да видя промяната. Затова искам да покажа един друг тул, който за разлика от Dotnet Reflector, който е правен за гледане на код, този тул е правен баш за променяне на код. Казва се Greywolf, много як тул, с супер грозен интерфейс. Повечето хакерски тулове са супер грозни. Този не е отстъпва, нали? Обаче е по-добър. Обаче е по-добър, да. Сега, готвенето на този тул е, че... Чакай само да се занимава, това е лоудинг индикатор. Малко по-грозен е. Тук има нужда от някакви тривю, но горе-долу зарежда всичките референции. И съответно, ако не ги намери, нали, ще бъде разни грешки. Цяло това е всичко нещо. Въпросния. Между другото, пенкът не е толкова, мога да взема код и да си го отворя в Visual Studio и да си го бигна, но където е по-яко. Тук едно черно петно се появява, не знам защо. Но отварям същия конструктор и виждаме на много ние операцията. Готвенето на толкова, че в дясно вече ни показва въпросния код, т.е. в C-Sharp интерпретация. Т.е. директно няма възможност да го или поне не знам, че тук мога да го пишем и то да се отвърна обратно в ляво. Но тук директно трябва да редактираме въпросните неща. Примерно, ако искаме, ей това, full name на версията, вместо да го взимам от някакъв инфо-обект. Искам да си сетна къстен версия на въпросното нещо. Директно го намирам някъде PDN ресурс, GetString, значи следващия ред е вършен name, това е обекта. Това е пълната репрезентация, т.е. това е namespace, най-накрайното на обекта и две точки е въпросния field в случая. Викаме тук нещо get lamp name, след това сетваме текст. Не ни трябва това, трябва да влезем в edit режима и тук. Сега ще зумна. Така, харесах си ред 112 или операция 112. Искам да вкарвам IL ред преди това. Вкарвам го, той влиза като много. Горе кода ми ще кажа, че нещо съм се объркал в момента, съм в някакъв работен режим, не може да се върши хората. Сега, този тук е много готин, защото всички този кодове ги има добре описан. Т.е. ако си избера този, директно му пише на мога за твои да речи там. Директно искам да зареде стринг, т.е. load string, просто този код. Тук е стоимостта е my custom build 4.
как горе-долу да се променя и вижте тук нещо се получава. Не е на правилното място въпросния стринг. Не е така. Съответно, следващия ред праща текстова операция. Единственото, което трябва да направя, за да ми се получи, е да не го праща към това метод, но просто това ще го изтрия. И гледайте се. Получило супер. Директно променихме въпросното асембли. И от тук нататък действията са същите. Сега трябва да натисна Save. Тук ако натиснете някъде друга, всичко се затрива. Трябва един ритуал да се направи. Тук ми казва, че нямам права. Съответно ще обсега на десктоп, където ще имам. И вече на въпросния десктоп имам съответния файл. Всичко файн, обаче за какво го правим? Първо, за да се едукейтваме. Второ, за да документираме решение или да търсиме решение, което не знаем какво. Трето, за да фиксваме нещо, което нямаме в сорс код. Нали, четвърто е надаващо. Това не го правим. Сега, как да се защитим от това нещо? Най-истинското е отговор на този въпрос, слагате нещо в интернет и приложението ви се пошъсва интернет и валидира се оттекно, да не може да се изпълни или не. Но за напълно стендалон решение, от цифра се е на теори малко. Може да опускираме, инсталирах се тук трябва на Smart Assembly. Сега, Continuum, ще хвана въпросното на нов проект. Създавам. Между другото, Smart Assembly се води най-добри и затова на него ще го използвам. Показваме в най-добрите неща. Ето го въпросното компилирано нещо, което направихме. Сега тук вече мисли, UI име не е, кой знае колко, къде е, но няма значение. Сега. Сега сте нещо, трябва да дам към файл. Възможности за конфигурация. Искам ли strong name? Не, не искам. Автоматичен error reporting. Ние имаме най-големите проблеми на обфускираните асембли. Те вече не може да ги тръгваш, защото всичките промени, всичките методи, код стака цяло това нещо се губи. Той става все едно да бъдвате минифициран JavaScript. Така, dependency merging, много яка операция да смарите асембли. Тук има obfuscation, слагаме просто нещо, топ нивата, верните, control flow obfuscation, т.е. дори ще забърка въпросната пътека и тук и слага unverifiable, т.е. тотално ще задуци код стака. Даже ще вмъкне вътре едни и до not obfuscate, ала бала. Сега, топо ми стига build, тук сега ще отнем малко време. Така, топо би трябвало тук вече в простата ми папка да получай това в Escape нещо. Нека да го видим в разплекто. Моите скромни 1, 2, 3 реда. Това също трябва да го изтрия. Така, вече се превърнах в нещо малко по-интересно. Първо, тук се слагаме разни страни, ясни знаци или Unicode знаци за имената на въпросните namespace. Ето как изглежда и думата сами. Съответно и .NET рефлектор не може да ги нали, появяват се разни неща, които са просто там за да пречат. Евентуално тук ще намеря нещо, което прилича на кода, който написахме. Не е тук. Тоест тотално зажмотен. Така, последно сме е бил и той възможно. И някъде тук съм сигурен, че... Ще има умножение, бе? Ще има умножение, да. Ама преди умножението ще има, нали, преди умножението, не, няколко пъти. Нали... Това не ли прави бавно от програмата? Има някакъв... Значи, в ескирания... В ескирането сега има много проблеми, много минуси и така. Сега, тук ни казва даже и другото нещо. Той е маркирано като... Съответно, докне те компилаторите уважават този сетник. Сега, и тук просто да пускаме следващото нещо, като сетете се какво. Дел пускате. Даже вижте колко са предъвили. На 2-2 ревес.
става по-добре. Крак на крака. Да. Асембли, е какво си обфискейтът with Smart Асембли ми казва точно по версия и билда. Да, нека да го обфискираме сега тук, нали, името на Асембли ще го кръстиме. Clean, добре. Safe. Асембли Clean, ти истината е, че... Истината е, че туловете винаги са няколко стъпки назад от по-пускато на това е нормално това нещо. Съответно той дел фускира каквото успя. Всичките глупости ги обърна в малко по-малко глупости и ги остави там. Нали, namespace, едно namespace, но той няма как да изкара истинските namespace-ове. Тоест, делфоскацията е на теория курса, няма как да го направи, нали, в My Application, и направи каквото успя да направи. Методите, между другото, Dognet Reflector гърми тук, IELTS файлите велик на гърмата, но сега няма време да сменя думата. Тук ще покажа въпросния код, поразчистен малко. Променливите ще се казват, нали, как успява да ги изгенерира гордо, така както и JavaScript Minification работи. Имате правилно име на променливо, връщате на A, B, C, D и така. Последното нещо е подписването на диалоги, макар че една подписана диалог може да ви махнете подписа, да я подпишете наново с ваш си сертификат и да кажете на Dotnet да не ви мрънка, че няма мач между хеша на сервер и футпринта на въпросния сертификат, там с пълно диалог. Това е света на Dotnet, света на Java е абсолютно същия, т.е. като директно можете да хванете въпросния Java файл, да го декомпресирате, да изпуснете, да пуснете Java Application Decompiler, да изкарате там Java C файл и да си използвате Notepad, за да го промените и много да минете през компилацията. Както видях, аз използвам, нали, инструменти, които и Java програмистите използват, някакво Notepad, които да програмираме. Горе-долу се получи без проблеми. Но накратко това е, което исках да ви покажа, даже имаме време и за въпрос, аз супер много бързах. Това въпросът беше? Ами, аз имах един въпрос, ама не знам. Win, setup win, примерно. Моля? Setup win, можеш ли? Setup? Win, на Windows setup. На Windows setup, дали мога да го декомпилираме? Да. Значи, декомпилираме само managed code. Ага. Тоест, native неща не може да декомпилираме, а обикновено инсталаторите се пишат на те са на някакви ниво, защото използват оперативни инструкции на операционни системи, трябва да бъдат по-нетив. Всъщност има Wix, имаше едно време IntelliShield, IntelliShield. Те конкурират на нейтив. И те сами инсталатор не може. Но на Телерик, примерно, инсталатора, един огромен, който ходи да взима някакви неща от интернет, и всеки път накар да се пише false username, парола и минава. Това е да го приех приложение и тяха стопят. Абсолютно всичко може да се разгледа вътре. Най-много да е обфискейтът и трябва да мине някакво време, докато някой намери алгоритм, с който да го даде обфискейтът. На практика софтуера няма как да се защити. Или слагаш интелектуалната собственост в облака и викаш облака. Даже и Xbox нещо време се обръща към Azure Cloud по време на игра, т.е. по време на игра, т.е. когато правим на второто нещо е пускане на релизи много често. Много важно нещо е трето нещо. Никога не използвайте third-party библиотеки за лицензиране или за верификация на лицензиране. Примерно в GitHub има много такива библиотеки, които са open source, които ви дават имплементация на ША, не знам си колко. И просто с това нещо директно можете да вкарате лицензиране до вашето приложение. Когато тула за лицензиране на приложението ви и самото ви приложение са две различни библиотеки и едно тук апдейтите непрекъснато, познайте кое трябва да кракнете всъщност. Другото. Да. Предполагам, че повечето от вас е геймери, SteamDLL, SteamAPI.DLL, като ви говори нещо, не кракнете играта, а кракнете Steam библиотеката. Обаче Steam библиотеката, ако беше в бавно, в бъд играта,
Тогава трябва да тракваш всеки път, когато има много пъти, не прави смисъл. Да, но софтуер, който се контролира до нещо интермедиари, като Java и като .NET, те винаги имат обратим път. Ако за добро или за лошо, истината е, че се скрие на source code, никой не печели, а и никой не е загубил, някой друг е делфо скинал кода му, видял е простото решение, пуснал го на пазара и е направил competitive advantage, да спечели повече пари от предишни. Никога не се случва. Добре, други въпроси? Да. Почти не те и чух, но чух, че някакви човечета имат три параметри и излизат три човечета. Съвпадащи имена на параметри. Съвпадащи имена на параметри. Има и това явно се разрешава на ниско ниво, на високо ниво. Има такива хитри. Да. В самата сега може да го конфигурирам и да не ми смени пъти и да не смени имената на параметри. Да не става на някакви по-леки операции. Но и не знам как е хитрозим, ако се свържеш с мен, ще ли дълбаш, ще погледам, дали се няма интерес, добре, и благодаря много така. И така, след обяда трябва да си изнесем на всички багажа, т.е. прибираме си нещата, може да сложим там във ъгъла на залата или по полите или някъде другаде. До 2 часа сме обещали да се изнесем, така че ще гледаме малко. И сега до 2 е нещо, голяма работа. Какво ще ни направим? И продължаваме по график в Хопка. Да, но 2 и 10. Ужас лепсы, если все.